Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Монстъра и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, ако искате още от тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, да започваме! Здраве! Нямам глас, мерси. После, аз съм кихал като ком. Това не беше като ком. Ще чуеш после на повторението как бабката конче се си скиха. Е така. Да. Барбекю. Училище на автобус. Можем да направим... Оу, този от Fortnite. Точно това ще я да ти предложа. Взимам синичкото. Жълто имаш ли по него? Жълта скоба. Чай сега да го видя. Няма прати снимка, че не го знам аз как изглежда. Ми да, има малко. Чакай. Бързо, че нямам време. Ето ти го. Fortnite бус в Minecraft. Така, взимам синьото. Това давай. Не е май синичко, това е ли лаво? Синьо е бе, човек. Добре. Мръдни. Така, това е предницата, нали? Просто му правя дължината. Ето тук му прави предницата някъде. Той взимам материал, взимам материал. Това колко широко де е бе, човек. Не знам, ей толкова широко го правя. Давай, ти му прави детайлите, аз ще го запълвам, защото е голям. Добре. Добре, от другата страна предницата, ако искаш или не знам къде искаш. Абе, тук вече правя предната броня. Добре. Така. Предната броня. Ти ли ще ги правиш или аз? Чакай. Предлагам да е... Два блока? Не, три блока трябва да е високо, е така. Това да му е капака. Да речем ето до тук. Така. Копчета, така бутън. И... толкова висок да бъде. Какво ще кажеш? Да. Чудесно е, само че не знам какъв материал са ползвали. Малко една идейка трябва да е по-къса предницата. Едно блокче напред. Не, така е добре. Не, човек, много малко ще стане. По-високо ще е. Пактен ще стане. И така. То трябва да го направя по-дълъг. Ще е много къс. Давай, че нямаме време. Човек, много спам трябва. Прави ти детайлите, че като ти знам спаменето, нищо няма да направиш. Така. Добре, тук някъде има врата. Да не е точно до това. Така. Тук трябва да направим прозорци сега. Чакай. Скоро аз трябва да ги направя тия прозорци, че... Така. Два прозореца са напълно достатъчни. Както кажеш. Само да ги направя едно към едно. Така. Аз съм готов. Така. Васили, това трябва всъщност да е по-ниско. Спокойно прави му предницата, добре, човек. Правя. 4 минути. Синичко. Взема. Отгоре трябва да бъде ето така. Леко за облен. Някакво... Да, сещате се хора. Знаете го, автобуса от Fortnite. Така. Оп, ами май ще стане идеално. Не съм сигурен. 4 минути. Трябва да направим балона отпред. Така ще го направя. Прозорците са... Да речем сиви. Сиви прозорци слагам. Имаш ли право да сложиш сиви прозорци? Да, имам. Цветни прозорци мога да слагам. Така... това тук го затварям. Не, друг цвят. Добре. Чакай. Тук имам място за още един прозорец обаче. Не бе, това е врата бе. Стой малко. А, врата е. Добре. Това сивото мина през вратата. Интересно, добре. Стой. Ето така ще бъде. Стой сега. Така ще бъде вратата. Така. Тук нещо не стана симетрично. Задната гума не стана. А, чакай бе. Тук това го слагам само за да знам горе-долу къде, за да си направя формата. Добре. Монстър е, малко хелп.
За? За балона ще ми трябва. Преш. Чакай. Почвай балона. Стой само да направя детайла по готва. Човек, това е много важно. Добре, аз почвам да го надувам. Директно... Слагам светло синьото. Балона ти трябва спамене, знаеш, че няма да се спамене. Да, знам, че ми трябва спамене, там е проблема. Най-много ти попреча, честно ти кажа. То няма да стане точно балон, да има... Две минути. А после бяло. Аз съм имал бяло. Моля те, кажи ми, че добре върви при теб. Ами добре, само думите ще трябва да ги измислим точно така. Чай, че малко е спукан за сато балон. Опа. Така, започвам да го затварям след малко. Минута и половина. Хора. Стискайте палци да успея да го затворя. И от другата страна е по същия начин, предполагаме по същия начин. Да. Отзад няма никакви детайли обаче по него. Нито стопове, нито нищо. Така. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Малко няма да стане кръгло, ама нищо. Не мога да направя перфектен кръг, човек. Една минута. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Гуми, да се гуми. Еми, прави му гумиде. Това е най-нацвъкания балон. Чакай, ето така. Някъде имаше дупчица. Ей, тук имаше дупчица. По принцип, това нещо е хванато, ама... Няма как да го направя. Леле, това изобщо не мяза на балон. На 30 секунди никакъв шанс да го направя по гумите. Чакай малко. Най, така ще го оставя. Леле, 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 леле. Слагам му стоп. Ето така. Слагай. Добре, добре, добре. Еми... Запомните пак. Приличане. Може да е и по-зле. Еми за това време всъщност не е чак толкова зле. За толкова време да са направили това е, ми съжалявам, а нашето е доста по-добре. Да, да видим. Този стреля лазери. Това е ракета, повече отколкото е автобус. Ето го и нашия. Малко е къс за автобуса, ма... Фортнайт! Мале, предницата му е твърде дълга, човек. Траш Найт, съгласен. Да, да. Да, набутава. Златен. Още един Fortnite автобус. Ама наше, този е много, по-грозен. Много, много по-красив. Ау! Не. Това е подигравка. Не сте паднали на много особени спички. Това е стоношка. Това е бейсик. Ако спечели, това е... Не съм доволен. Това мога да го направи човек, който няма никакви умения. Те са загубили повече време в слагане вътре на седалките, отколкото за всяко друго нещо. Това дори не е автобус. Мяза на някакво животно. Хората са колкото него. А мяза на долната челюст на някое... Това ми прича на хот-дог. Не знам защо ми прича на хот-дог. Какво? Това самолет направо е. Само крилата му липсват. Предницата не може. What? Как това спечели, бе, човек? Ние сме второ място. Как втори, бе? Защото е Fortnite. Много от хората не гласуват, защото мразят Fortnite. Minecraft и Fortnite не я играят еднакви. Гласуваме на избори, отиваме. Айде да направим марсианци. Така. Ама огрогрожи. Стой. Тъй като е червената планета. А чакай, какво? Ей, така ще бъде по-да. Много яко. И аз ще направя, знаеш кое? Марсианеца от Toy Story. Марсианец е май. Ама как ще го направя това чудо, не знам. Надявам се да се получи, това ще му е кръка. Обувката. Така. Тук ще му сложа 3 блока разстояние. Ето така. Колко сложих тук? 2 блока, окей. Помня, че беше малък и търтлест. Ето
Така. Мисля, че е окей. Така. Тук смятам да го направя ето така. И всъщност назад ще му удължа още малко. Така че не, че ще стане много слаб, а както казах, той е търтлест. Ще му оставя така формите. Така ще му отрежа коремчето. Целият корем ще му отрежеш? Не бе. Стой малко. Правя му малко по-различни форми. Така. До тук някъде. После имаше някакъв клан. Ще го направя пак от синьо. Ще използвам основно синьо. Така. Със сигурност няма да бъде едно към едно, тъй като няма как да го направя. Опаля. Няма да видя. Ау! Аз малко съм объркал тука. Чакайте малко. Апа. Какво си объркал бе? Шудлак, екс, шудлак, правиш ли си енелото? А, добре, това е друго вече. Куана. Погледни нагоре и ми дай мнение, бързо. Чакай. А, добре. Чакай, тъм зелен, тъм сега зелен, нагоре. Слайм има ли, слайм? Ти блока има, предполагам, слайм. Ето така са, о, трябва да го... О, има хлеб, човек. О, ес. Направим, не мога да повярвам. Направи все едно дърпа нещо. Все едно някаква крава да удърпа, не знам. Да. Ще опитам, ще видим нещо. Ще първо да направя слайма. Ето така. Тук смятам да сложа едни жълти копчета. По-скоро. Ето така до тук. Сега трябва да му сложа жълто. Имаше някаква жълта значка тоя. Така, отгоре на главата синьо. И да се взема с ръцете му. Всъщност, нека ето до тук. Тук да излиза едната му ръка. Която да речем да бъде... Така. Lime green ще използвам. 3 минути, о, добре, имам достатъчно време. Опаля. Чакай са. Ми ръката нещо такова ще направя. Като тук ще бъде обаче повече облицовано, ето така. Горе-долу. Не стана най-прекрасното нещо, ама... Каквото такова. Така. Пак да взема от това. Също знаеш какво тази ръка ще я направя да сочи надолу. За да не са напълно еднакви. Така. Две блокчета дебело. Да го облека малко. Добре. Само че... Това ще трябва да го отдебеля. Отдебеля. И сега остана най-трудната част. Имам 2 минути за главата. Монстъра, нямам време. Нямам никакво време. Мие и това ще му е формата на главата. Тука ли си, бре? Сам, стой. Че аз го мъча. Твоето е по-лесно. Така. Бързо. Леле, отзад май ще направя куха. Не знам. А, отгоре имаше някакво кръгче като Тинки Уинки. Ето така. По принцип имаше 3 очи, ама ще го направя с 2 туи. Съжалявам, нямам време. Спавам слайм отдолу и това е. Как го правят хората толкова спамените в кратко време?
Ау! Ау! Еми едното мушенце е криво. Съжалявам. Това, ако е Марс... А, ясно, те са направили един въздушен кръг. Това е куп. Фокс фен. Я. На Shadow Fox са фен. Ау! Тази машина определено ми харесва. А, това е база на Марс. Вижте, сте използвали същия пясък. То няма друг материал, който да ни позволи играта. Чакай, Марс няма пръстен. Моля. Вече има. Оу! Талибан извънземно. Добре. Интересно извънземно, харесва ми. Чакай, те са се копирали един от друг и това за втори път го виждаме. Подобно. Ау! Ракета и военна база. Добре. Ето го и нашето. Сериозно ли скълъп и такова е НЛО за толкова време? Да. Става, става. Като туба иска да го направя, ама няма материали, аз подобам това. Няма време за детайли. Той е Glowstone и материалите, които са използвали, не ми харесват определено. Сняг на Марс. Сериозно. Кой? Басейн? Сериозно? Този нещо объркал темата. Ще скоча. Червената планета, да. Поне да беше във формата на планета. Прича на пудинг. GG! Айде! Мачкай с 130 точки, удри първото място! Айде, честито, радвам се, че участвах в този клип. Бабай! Ами хората, тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още епизоди на Build Battle, не забравяйте да счупите лайк бутона. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!